Тази вечер съм поканил моя приятел Владо Каравелов, с който ще си говорим за хардуерните и софтуерните проблеми, довели до падането на сайта на търговския регистър. Чуваме ли се нормално, приятели? Някой да напише бързо в коментара дали се чуваме или не. Би трябвало да се чуваме. Все още никой не отговаря. Айде бе, стига сте лайквали. Просто кажете дали се чуваме. Би трябвало да се чуваме нормално, защото вече имам пълна индикация за това нещо. Поне при мен, да, три коментари. Има, чудесно. Така, приятели, трети път доказвам с Владо Каравелов. Ще си говорим за проблемите с търговския регистър през очите на един IT специалист и сториж специалист. Човек, който съчетава две в едно. Нека го кажем така. Има софтуерното и има хардуерното знание и експертиза. Обичам тази думичка. Ето го и самия Владо. Ето го и него. Здрасти, Владо. Би трябвало да се чуваме с теб нормално. Здрасти, чуваме се перфектно. Чудесно. Сега ще се появиш. При мен вече се виждаш. Така. Казах ясно. Ти си човек, който разбира. Това ти е професията, това ти е заниманието, бизнеса дори. И разбираш от този проблем, който възникна с търговския регистър. Как ще... Да. Конкретика на проблема не мога да кажа, че разбирам, защото няма никакви детайлни данни какво точно се е случило, но това, че са изчезнали 4 хард диска от масива и са се повредили, много така леко казано несериозно като проблем. По закон този регистър трябва да има дублиране на данните в два дейта центъра паралелно. Точно това означава, че ако единия спре, другия задължително трябва да продължи да работи. Точно, мисля, че два центъра е минимум изискването за по отношение на сигурността, но условието, необходимото условие, което правя, започвайки този разговор, е, че ние с теб можем да коментираме единствено публичната информация, която черпим от медиите, защото официална информация все още няма. Двата лафа, които чухме от управляващите, това беше от господин премиера. Той каза нещо в смисъл, че ефтини дискове дават фира или нещо от рода беше неговия коментар. И също така чухме някакви такива много специфични изказвания от страна на шефката на агенцията по вписване, която е пък, как да го кажа, шапката, нали, тя е шеф и на търговски регистър, а пък тя е под шапката на правосъдния министър, госпожа Цецка Цачева, майката на нацията, както я помним от изборите за президент. И в този смисъл наистина правя това условие, което и за теб е някакво извинение, ако кажеш нещо не съвсем точно, че ние коментираме само и единствено публично достъпна информация. Нали така? Точно така, като аз съм получил още доста информация от коментари във Фейсбук на хора, които са работили по създаването на търговския регистър на времето. Първото нещо, което искам да кажа, че той е все още базиран на платформа с Windows 2003. Това е операционна система на 15 години. За това време тя не е преместена към някаква по-съвременна система, която създава проблеми със сигурността, обославя проблеми със сигурността. Да. Самия хардуер не е ясно колко често е подменя, защото хардуера има значително скъсен живот, така че на 5-7 години той трябва да бъде изцяло подменян. Калпови хард дискове няма. Или поне това никой не би си позволил там да продаде калпови хард дискове, както каза премиера. По-скоро е въпрос на това, че те трябва да бъдат подменени. Не, за мен въпросът е друг. Отварям една скоба, че аз употребих думата калпави. Той каза ефтини... Не, той употреби точно калпави дискове. Това ли беше неговия израз? Точно така. Да. Това го чух по новините някъде. На някои от телевизиите. Също, че термина калпави дискове го използва премиера, който се снима пиарски с един мак, изгасен мак, нали, на който просветката отзад с ябълката не му свети. Толкова, нали, по неговите компетенции калпави дискове или не калпави дискове. Прекъснахте, извинявай. Ще го научим да си пуска компютър следващия мандат, няма проблем. нали, за мен основният въпрос е, при положение, че те трябва да имат два дейта центъра, които да репликират данните от единия на другия. При щупването на 4 хард диска в единия, защо другия не е продължил да работи? Това означава две неща. Или няма работеща репликация, или има превидно работеща репликация, която всъщност втория дейта център не е функционален, което е проблем на поддръжка. Mm-hmm.
В същото време той може да има грандиозни проблеми, но ние не знаем дали фирмата осъществява поддръжката и е сигнализирала по някакъв начин нагоре стоящите, Да. че има някакъв проблем за това. И тогава вече те нямат вина за получили се проблема, пък вината си изцяло в менеджмента на информационната ми инфраструктура. За мен е много по-логично би било, ако каже, че има повреден сървър, който или някакъв друг пробив, повредена операционна система, която почва да замазва данните по някакъв начин, тогава може съвсем логично изглежда те да бъдат замазани и на двете места едновременно. Аз тук искам да те попитам това. Значи, моите скромни познания са любителски, нали? Доколкото ми се налага сами аз да си бекъпвам, ще използвам тази чудесна българска думичка, нали? Данните, сменяйки, минавайки от един компютър на друг или работейки в някаква определена среда, когато е необходимо данните автоматично, примерно видеообработване, да речем, тогава има такава елементарна, нали, система за сигурност, при която успоредно, докато обработваш нещо, информацията се записва паралелно, както ти казваш, ни се репликира някъде, така че евентуално, ако се случи нещо, и да можеш да възстановиш с приблизителна точност. Та въпросът ми е следния. Това, което аз знам за тези райт контролери, нали, правилно използвам термина. Така да. Това, което знам за тях е, че хипотезата, при която едновременно изгарят 4 диска, поне това е официалната версия, при ниво на сложност и при ниво на критичност и важност, значимост на информацията, каквато е търговски регистър, тоест, ние не говорим за най-елементарното ниво write 0, при което, нали, едновременно пише или на втори дял на диска, или на втори диск, нали, докато аз си цъкам видеообработката вкъщи, нали, примерно, или в студиото. Нали, говорим за много по-високо ниво на защита, при Така, която. тук говорим за едно много по-високо ниво на защита, като то е едно много сложно, комплексно хардуерно и софтуерно решение. Точно така. Има специален софтуер, който следи за репликацията между различните сторидж системи, като тя сторидж системата не се свежда до един обикновен райт контролер. Да. Тя си е една външна система, която си записва и си контролира дисковете, прави си архиви сама върху нея и се грижи да ги прехвърли върху други storage системи. Включително и този софтуер го организира това нещо, което може да бъде направено синхронно, асинхронно. То Асинхронно трябва да, означава с това някакво. нещо трябва да гарантира, това решение е направено така, че да гарантира 100% вярност на данните. Тоест, не да е записано почти всичко, ами абсолютно всичко. Тоест, когато на служителя му е изгледано, че запис е осъществен, той вече да бъде записано навсякъде. Да. Е, това искам да те попитам. Значи, приемаме за сега хипотезата изгорели 4 диска, която се лансира от премиера, от шефката на агенцията и от канали такива полуофициални, нали, за достоверна. Приемаме за вярна. Това, което аз знам точно за тази система, сложна хардуерно-софтуерна система, при която информацията се репликира, бекъпва се, така че да може да бъде възстановена и така нататък, знам, че почти невъзможна е хипотезата да изгорят едновременно 4 диска. Тоест, Четири хард диска теоретично е възможно да изгорят. Възможно е да е имало изгорели един или два хард диска и поради забавяне на подмяната им да изгорят още хард дискове. Като всички такива storage системи си имат вградени системи, с които наблюдават хард дисковете и предупреждават, когато те започнат да правят грешки. Да. Преди да изгорят. Рядко се случва диск да изгори абсолютно ненадейно, въпреки че не е ясно каква е възрастта. Не е Ако са на невъзможно да изгори, преклонна да. възраст, Да. харддисковете наистина може да има сериозен проблем. И тука. По принцип, в дебелите книги описания дизайн на такива системи е, че се поръчват сторидж системи от различни производители, така че да се избегне възможността за грешка вътре в алгоритъма на работата Ага, той да репликира една самия грешка сторидж. навсякъде. Нали, се използват два различни вендора, които ползват два различни алгоритъма, защото преди март месец, мисля, че беше, в Австралия на данъчната администрация им се счупи един голям сторидж от една двубуквена фирма и тяхната администрация не работи една седмица, Имаха ли докато загуба на успеят да го възстановят. информацията? Те имаха ли загуба на информацията? Не, нямаха загуба на информацията, поне казаха, че са успели да възстановят всичко на 100%. Тоест, тук ще приемем това, с което дори аз се подигравах днес, репликата на шефката на агенцията, че такива неща стават по света, ще я приемем за вярна. Ти даде за пример Австралия, че това нещо се е случило там, така ли? Така е, да. Като тук според мен е
въпросът е неглижиране на IT сигурността като цяло. Да, ето това беше моят следващ въпрос. Значи, имаме първа хипотеза, която ти разви. Някой от фирмата, която поддържа, е сигнализирал нагоре, т.е. към администраторите на регистъра, който трябва да регистрира, който трябва да информира, примерно, нагоре към шефката, а тя да нагоре към, ако е необходимо, на някаква субординация по-сериозна и по-тежка. Тогава отговорността изцяло излиза извън фирмата и попада, отива при конкретно регистъра, нали, управата на регистъра, грубо казвам. Обаче при втория вариант, при който ние говорим за липса на правилно репликиране, това за което ти говориш, за липса на диференциация при доставката, при снабдителите с дискове, с хардуерните устройства, тогава не се ли връща отговорността обратно към фирмата, която отговаря за поддръжка? Или фирмата, която е отговорна за доставката. Някога. Защото, по моя информация, всичко, целият хардуер е извън гаранции. Значи аз почна с това. На всички мои клиенти няма значение дали е една фирма от 2 човека или фирма от 500 човека. Да. Обяснявам, че един хардуер трябва да бъде спрян, преди той сам да е спрял. И това нещо те трябва да си го предвидят по един или по друг начин. Когато имаш един домашен малък сторич ти във вас, когато остана на 5 години, аз ще ти кажа, купи си нов, спри го този и си извади информацията, преди той да е спрял, да ти е направил проблем, така че да не можеш да извадиш информацията. Твоята информация, дали снимки, видеа и разни други работи, дали, няма да е фатално, ако я загубиш. Да, няма да е фатално за държавата, да. Не, за държавата може, зависи, може да бъде доста фатално от към неплатени данъци, данъчни измами. Не, предвид, ако моята информация си загуба, не е фатално за държавата. Но ако такава точно, информация, фирма, нали, търговски регистър изчезне, примерно, тогава минаваме към следващия въпрос. Извинявай, искам само да довърша. И една такава сложна софтуерно-хардуерна система, каквато е на търговския регистър, тя трябва да бъде тествана. Тук ми е въпросът дали някога са проведени тестове да отпадне единия сторич, просто да се изключи и да се види дали автоматично ще мине към другия сторич. Дали данните са правилни и записани върху репликите. Защото те до 2011-2012 година са били три дейта центъра. Един е бил в Стара Загора. И това се прави с цел да географското разпределение на данните. Представи си, че в София стане едно грандиозно земетресение. Да, ако и двата дейта центъра са в София, има голям шанс да бъдат и двата унищожени. Сега, ти като казваш географски локации, нали не коментираш някаква информация, която не би трябвало да е публично достъпна? Информацията е публично достъпна във Facebook, в публични постове на коментари. Разбирам, да, ясно. Държавната администрация изключително бавно, нали, това е мое лично впечатление от работата с нея, изключително бавно взима такива решения за превенция и защита на данните. Обикновено всичко се прави следварително. Когато имаше голямата DDoS атака, Denial of Service атака към държавната администрация, всички министерства почнаха да си купуват защитни стени. Ама защо не са си ги купили преди това? Да. Защото това е лесно предвидим риск. Да, те ако питат някой, който разбира, той ще им каже потенциално рисковете са в тези групи, такива действия се предприемат, за да се изолират и да се минимализират тези рискове. Да. А по-нататък, съдейки по тази публично достъпна информация, приемаме отново заради разговора, че тези 4 диска наистина са изгорели, реално ли е, има ли риск, по-скоро не реално ли е, има ли риск да бъде изгубена информация от търговския регистър? Има сериозен риск, че ако 4 диска, зависимост от конфигурацията на целия масив, при 4 диска губиме целия масив и трябва да се направи възстановяване от бекъп от ленти. Те са имали лентови устройства с роботи, които са архивирали всеки дневно. И трябва да се възстанови, така че тя ще се възстанови до последния възможен архив, който най-вероятно е предната вечер. Вечерта преди срива на системата, да. Точно така. Или ако имаме късмет, сриването да е станало 30 секунди след последния архив, примерно. Това е сложно като организация, нали? Реалистично и оптимистично е един ден напред. Да. Като тук е следващия момент, много са хората, които правят архиви, но много малко са тези, които са успяли да възстановят нещо от архив. Успешно. Да, понеже си спомням предварителния разговор, днес с теб, нали, проведохме 1-2 телефонни разговора. Какво точно означава това, че не е задължително или по-скоро, че има риск един архив да не може да бъде възстановен в действаща система? Много често поради пропускане на настройки на самия софтуер не се извършват качествени архиви.
Системният администратор вижда, че има архивирани данни, обаче тези данни при възстановяване са на практика неизползваеми. Затова трябва да се проверяват регулярно дали тези архиви работят. А възможно ли е тогава, слушайките това, което казваш ни, че риска всъщност да не може да бъде възстановен изцяло или частично, нещо да се загуби от търговски регистър, тогава възможно ли е хипотезата умисъл? Зла умисъл, не е престъпна небрежност, т.е. 10 години не сме подменяли хардвера изобщо и той се е стринал просто, защото е устарял вече морално и физически е деградирал. Това не е зла умисъл. Зла умисъл е... Някой умисъл да е повредил, да. Възможно ли е тази хипотеза? Въобще не е изключено. Което в първия момент аз точно това си мислех, защото не може след срива на търговския регистър по технически проблем министъра да информира МВР, ДАНС, прокуратурата, всички на куп няколко часа след това. Не, възможно ако се е стреснал и ако е разбрал, че кашата е голяма и че най-вероятно ще бъде загубена някакво примерно от 20 до 100% информацията от регистъра ще бъде загубена. Тогава вероятно ще се паникьоса и ще потърси някаква индулгенция, нали, информирайки някакви служби. Да се опита да се оправдае. Пред. Да, нещо такова, да. Добре, и може би вече вървим към приключване на, така изчерпваме темите. Друго нещо, което е изключително интересно, аз разбрах пак от коментари във Фейсбук, нали, разбрах, че договора за поддръжка автоматично, мисля, че съвсем наскоро е бил класифициран за секретен от ДАНС. Той е направен, доколкото аз разбрах, е направен като обществена поръчка, свързана с националната сигурност и покана на кандидати. Как си обясняваш, точно това е моят въпрос, как си обясняваш, за мен това е парадокс, даже абсурд бих казал, какво имам предвид? Търговски регистър във всяка една негова част е публичен. Дори ЕГН-тата не са заличени. Някакви чувствителни лични данни, примерно личен адрес, бла-бла-бла, тия неща не са заличени. Той е публичен изцяло. Значи, ако аз регистрирам фирма и се снимам по долни гащи, моята снимка по долни гащи ще бъде там, нали, в този търговски регистър. Обаче в същото време, договора, който е много по-важен и който няма в него чувствителна информация, поне според моите скромни разбирания, значи това е въпрос ми състои от две части. Първо, логично ли е да е засекретен договора за поддръжка? И второ, има ли в този договор някаква чувствителна информация? И може частично да бъде заличена тази информация, ако тя наистина е чувствителна? Чувствителната информация в този договор е архитектурата на цялата система, която ще се поддържа. Защото тя там трябва да бъде много добре и детайлно разписана. Не, чувствително имам предвид рискова, която трябва да бъде засекретена. Точно така. В момента, в който един външен човек разполага с архитектурата на цялата система, тя става значително по-лесно пробиваема. Да, защото може да знае някакви проблеми със сигурността, които да атакува. Да се открият на базата на тази архитектура проблеми със сигурността. Така че в това отношение аз съм твърдо за засекретяването на тази част. Да. От там нататък самата поръчка, това е традиция на държавната администрация, особено когато трябва да стане по-бързо някоя поръчка и има възможност да бъде обявена по този начин. За да се спазват, за да се избегнат изключително дълги процедурни срокове, обжалвания. Добре. И да не се остане без поддръжка. Тогава в очите на един специалист, коя част от този договор може да бъде публична, която да е достатъчно ясна и да отговаря на обществото, на въпросите на обществото, всичко необходимо ли е направено за сигурността? Може ли да бъде преведено... Не... Публичната част може да бъде цената и времето за възстановяване на проблема. Времето за възстановяване, а някакви общи условия, свързани с начина на съхранение и репликиране на тази информация, без не би трябвало да бъдат. Не би трябвало. Защото това е чувствителна информация. Добре, т.е. от публичността на този договор ние можем да разберем три неща. Фирмата, която е ангажирана с поддръжката, сроковете за възстановяване на евентуално информацията при срив и стойността на проекта. Нали така? Точно така. Като реално погледнато обществени поръчки в последните 20 години в България се печелят от 10 фирми. Или малко повече. Нали, масово се печелят обществени поръчки. Защо това е така, е една доста по-сложна тема. Ами не, в IT-то. Предполагам, че в IT-сектора разликата не е голяма от, примерно, сектора свързан с пътно строителство и инфраструктура. Нали? Точно така, да. Защото там са, не са 10, но са примерно 3 или 4 фирми, които могат да бъдат сведени до 2-3 одиозни лица в България, които много добре знаем и срещу тях често протестираме, нали, например. Да. Ами добре. Подобно състоянието и на IT пазара.
не искам да те вкарам в разговор с конкретика, защото все пак ти си в този момент. Не, аз също не желая да, да коментирам конкретни фирми. И по тази причина избягвам, казвам го заради хората, които в момента ни слушат и ни гледат. Чисто професионално, не е колегиално, нали, да по-скоро това е работа на журналистите, които евентуално биха изгледали този разговор, да разроват и да видят кои са тези фирми, които печелят обществени поръчки. Аз ще отворя една скоба, нали, на този разговор. Ако отидат на сайта на Бивол, примерно, там има търговския регистър репликиран. В него също така може да се видят и обществените поръчки. Има начин да се класифицира, да се сортира информацията, нали, по категории, по различни браншове и така нататък, по име на фирма. Тоест, реално всеки един журналист, който иска и има топките, ще го кажа така, да прави такива разследвания, може да изрови тези десетина фирми, да ги сортира по видове, по обществени поръчки, по институции, към които са насочени тези обществени поръчки, и това нещо да бъде разбрано. Така че за бъдеще... Да, е, гарантирам, че доста интересни работи могат да излезнат. Уверен съм, че това е така. Ами добре, Владо, много ти благодаря за този разговор. Благодаря си и лека вечер ти пожелавам. Да, лека вечер, а на всички, които ни гледат, ако ви беше интересно, ако смятате, че това е важно, скъпи приятели, споделите това видео, за да стане ясно през очите на специалиста какъв точно е проблема с регистъра, какво точно се е случило и какво е можело да бъде направено, за да се избегне този срив, от който ние рискуваме в момента да загубим чувствителна информация. Ако приемем, че става дума наистина за 4 диска, по мое скромно мнение, между 20 и 100% информацията е застрашена в момента. Нали така, Владо? Точно така. Добре, много ти благодаря. Приятели, това беше всичко от мен. Не се разделяме. Чао, до следващия път, до следващия контракоментар.